Днес се провежда редовното заседание на Асоциацията по водоснабдяване и канализация на обособената територия. С решение номер РД-02-14-152 от 26 февруари 2016 година на министъра на регионалното развитие и благоустройството и пълномощно 08-00-332 от 24 февруари 2016 година на министъра на околната среда и водите, ми е предоставен мандат да представлявам позицията на държавата по въпросите от дневния ред на днешното редовно заседание на Асоциацията. В изпълнение на член 12, алинея 8 от правилника и при условие, че няма други предложения, предлагам за преброителна форма и гласовете да бъде избран главният секретар на Асоциацията, който е съгласен, може да гласува. Благодаря ви. Против и въздържал се, е видно, че няма. Поради липса на други предложения и с оглед на проведеното гласуване, определям главния секретар на Асоциацията за преброителна форма и гласовете. В съответствие с изискването на член 198в, алинея 7 от Закона за водите, за да е редовно проведеното настоящо заседание, но необходимо на него да присъстват представители на държавата и общините, които притежават не по-малко от 2/3 от всички гласове. След извършената регистрация в списък с присъстващи, предоставен от главния секретар, се установи, че кворумът е на лице. Тук присъстват 94,11% от представителите и заседанието може да бъде проведено. В изпълнение на член 10 от правилника с покана с входящ номер 1-80 от 26 януари 2016 година ви бе предоставен проекта на дневен ред за настоящото заседание. Писмените материали, свързани с него, бяха изпратени на електронните почти на общините и обявени на интернет страницата на областна администрация Враца в секция Асоциация ВИК. Така че вие всички разполагате с дневния ред, в който аз искам да внеса още сега едно изменение в точка 4, предвид на това, че мандата от Министерство на регионалното развитие и благоустройството ми беше даден тази сутрин, с текст, който изменя текста, който общинските съвети гласуваха и този, който ние видяхме предложени в поканата. И директно цитирам стария и новия предоставен текст. Стар текст вземаме на решение от страна на Асоциацията за изразяване на съгласие с изпълнението на проект Интегриран проект за воден цикъл на Враца, втора фаза, по който участва община Враца, и задължаване за спазване на законодателството в областта на държавните помощи при сключването на договори, с които Асоциацията възлага и завършването на ВИК услугите, експлоатацията и поддръжката на ВИК активите на съответната обособена територия. Извършването, извинете. Новият текст гласи: вземане на решение от страна на Асоциацията за изразяване на съгласие с изпълнявания от община Враца проект, интегриран проект за воден цикъл на Враца, втора фаза, финансиран по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Околна среда 2014-2020, втора фаза по проекти за изграждане на ВИК инфраструктура, чието изпълнение е стартирало по оперативна програма Околна среда 2007-2013 при спазване на приложимото европейско и национално законодателство. Паднал е текста за държавните помощи и за да бъде редовно събранието, знаете моето участие като представител на държавата е 35%, аз съм длъжна да внеса този текст като изменение. И така предлагам ви с предложеното изменение да гласуваме дневния ред, който е за, може да гласува. Против? Въздържали се? Дневният ред се приема. По точка 1 от дневния ред приема бюджета на Асоциацията по водоснабдяване и канализация на обособената територия, обслужвана от ВИК ООД Враца. Ви давам думата за коментар. Да считам, че бюджета на нашата асоциация е удовлетворителен и да прогласуваме това решение, което е вземаме да гласуваме. Против? Въздържали се?
Решението се приема с мнозинство. Благодаря ви за което. По точка 2 от дневния ред. Приема отчета за изпълнение на бюджета на Асоциация по водоснабдяване и канализация на обособената територия, обслужвана от ВК ООД Враца за 2015 година. Имате думата. Няма изказвания, може да гласуваме, който е само да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Приема се с единодушие. По точка 3 от дневния ред приема отчета за дейността на Асоциация по водоснабдяване и канализация на обособената територия, обслужвана от ВК ООД Враца за 2015 година. Изказвания? Да прекратим дебатите и преминем към гласуване. Благодаря. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се. Господин Добрев, ли отрите? Кое сте? За против и въздържали се? Да, съм за Благодаря ви, се единодушие и точка 3 се приема. По точка 4 от дневния ред. Вземане на решение от страна на Асоциацията за изразяване на съгласие с изпълняване от Община Враца проект, интегриран проект за воден цикъл на град Враца, втора фаза, финансиран по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма околна среда 2014-2020 с номер BG16M1OP002 1.005, втора фаза по проекти за изграждане на ВИК инфраструктура, чието изпълнение е стартирано по оперативна програма Околна среда 2007-2013 при спазване на приложимото европейско и национално законодателство. Има ли коментар по точката? Заповядайте, господин Камов. Да научи малко мълчанието. Добре, господин, че президент на управляващия орган на оперативната програма са записали при вземането на подобно решение от долу последните два абзаца на кандидата се дължава да спазва законодателството в областта на държавната помощ, приключване на договори, с които възлага извършването на ВИК услугата, експлоатацията и поддръжката на ВИК активите на съответната обособена територия, която не кореспондира с това, което има писмо от тази сутрин. Това не означава, че няма съвпадение между това, което е становище на регионалното министерство и това, което е на околната среда. Точно това казах в самото начало, че за да ми дадат мандат, точно са посочили, че трябва да прогласуваме това решение. Съгласували се за Министерство на околната среда и водите, те нямат възражение. В техния мандат, който пристигна по-рано, няма уточнение на текста. И след това вече ние сме задължени да гласуваме този текст, с който Министерство на околната среда и водите е длъжен да се съобразява. Отпаднал е текста за държавните помощи. Просто е включен текст за общото прилагане на европейското и национално законодателство. Това е изменението. Което ще рече, че е хубаво след нашите решения общинските съвети, които са гласували първият текст, екс леге да препотвърдят нашето решение и ние това ще го предложим на председателите на общински съвети, за да изчистим изцяло процедурата. Както виждате от тази сутрин до сега няма как да се свикат извънредни заседания, да заседават общинските съвети и да вземат ново решение. Затова предлагаме екс леге, след като ние вземем нашето решение, председателите на общински съвети да внесат нови други записки с изменението на текста на решението и да го потвърдят това, което вие сте гласували на днешното заседание. И за мен това е малко притеснително, но ние изпълняваме политиката на Министерството на нас. Има ли други изказвания по точката? Който е за, моля да гласува.
Против? Въздържали се? Не гласувам. Нямам правомощия от общинския съвет да гласувам такова решение. Благодаря ви, моля, че си тук от центъра. С 86,74% решението по точка 4 се приема. По точка 5 от дневния ред приема годишен финансов отчет на Асоциацията по водоснабдяване и канализация на обособената територия, обслужвана от ВИК ООД за 2015 година. Изказване по точката. Не виждам. Който е за решението, може да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Благодаря ви. Това решение, точка 5, се приема с един решение.